Аз ще я дам насам, спокойно. Аз по-навън за мъжка жена. Значи, се караш главата в кепа, само пусни леко не мога да влезе вътре. Да, бе. Аз ще я докарам още повече, само да дойде. Ти ли бе? А? Ти ли бе? Кара бе бетонния възел. Кор- Това таранка ли ще занимава жаре води това? Да, бе? да, слагам в Испания на сомовете. Да изчакаме. Изчакай. Изчакай. Айде. Пусни надолу. Пускам. Поне започва. Няма. Какво каза?